Здравейте, приятели! Сега ще си глътна едно кафенце, не с кафенце. Сега си топля водичката. Ето така. Слагам си 2 лъжички, не с кафенце. Чара сипах отдолу. Значи, и си 2 лъжички и половина си меря. И пия с кайф едно кафенце. Много хубаво, не с кафенце. Айде да взема водичката, стоплила се е вече. Ето така. Едно кафенце си наливам. Да, и кеф. Едно кафенце си наливам. Стоплило се. И си пия кафето с кеф, само че не на лайф. Така, да не е на лайф, защото нямам време, имам да излизам. Докато седна да отговарям на всеки, ще мине време и за това, защото куриер чакам да дойде и няма време за лайф, а после ще си правя лайфове в магазина. Какъв хубав каймак. Така. Направо кеф. Много хубав каймак се получава. И снимчица направих. Да си прибера кафенцето. И да си изпия едно кафенце с кеф. Не с кафенце. Да не купувам долу от кафемашината. Си правя тук. Така. Снимка. С хубаво каймаче кафенцето. Много хубаво. Гледайте какъв каймак. Догоре. Чайвченикът. Да си сръбнем кафенце заедно с вас. Да, ама не от чиниката. Ами ще си сръбнем направо от чашата. Ето, разсип. Малко се разсипа в чиниката. Много хубаво кафенце. Така, даже и снимка. Пишете кой откъде е. Обичате ли днес кафенце? Аз така хубаво си хапнах в предното видео, пак на видео, а не на лайв. И сега така да си глътна с вас. Че кеф. Бъдете живи, здрави и благословени. Добре дошли в мой канал, мой YouTube канал на Диди Истинската и Забавната. Да гледате моите видеа с кеф и да се забавлявате. Аз съм едноличен търговец, ета Димитринка Благоева, Диди град Лом.
Продавам над 400 вида билки, изпращам с PD и български пощи. 0889 89 30 98 е телефона ми за поръчка и връзка. Всеки се обажда и поръчва билки, защото билките са природен дар. Както е казал Петър Дънов, под краката ни за всяка болка има билка. Ето пък за магазина си приготвих питка, домашна питка, ето я, с шпекселем и кашкавал, за да ви правя там лайф. Що знам, че обичате да гледате. И така, ви пожелавам хубав ден, обаче тук, що не измия тази чинийка да стои така, се не запече. Много хубав да ви е деня, хубаво да ви е вечерта. Сега ще измия чинийката и чашката, и чинийката и чашката. Така, сега да прибера кашкавала в хладилника. Ето, този шпек салам. И това е салама. Шпек салама. Така че да ги прибера в хладилника, за да може да са си годни и добри за капване, да не изсъхнат. И те в плик винаги ги слагаме, за да не изсъхнат. Да не изсъхнат, се слагат така в плика. Ето шпека, ето кашкавала, ето моята закуска. После вечерта към 6-7 часа, когато хапвам, това значи, че има много работа в магазина. И за това хапвам набързо. А за вечерята още по-късно. Така. Кога вечерям, тук ви показвам отново. Ето, костийките, питка, шпек салам, кашкавал. Ето, това е хубава сочна питка. Айде, чао, до скоро, бъдете живи, здрави, благословени и от Господ защитени. И не забравяйте да поръчвате билки на 0889 89 30 98, може да поръчвате. Ето тук снимчица направя. Не така. Айде, до скоро. Чао.